Каляне, не аз вдигай на високо, той ще скочи. Айде. Айде. Кой са друг, кой ти вари така? Само. Ама ти сега си вариш още. Хайде! Пусти две топката! Сега че го взе кучето. Вижте, дами и господа, вижте за какво говоря. Сега как го изяжда кучето, нека да покажа. Да, това е Венко. Кажи здрасти. Аз съм аз. И това тук е Рапунцел. Ми шути топката. Такива е много зло куче. Ето го. Ти говоря. Сега като си тук по гараж. Да. Тук, че си горе по гаража. И както ви казах, ти трябваше да пиеш топката така. Чисто по град и скачи на гаража. Тук не. Не. Само там има. Ама ето то тук. Да скача всичко, но той е път тук. И това е игрището. Това е работа. Сега ще потържим малко. И сега човек ще го скара. Не човек ми да валеза. Ето, вижте. Пътката, кой двора? В онзи там. Там? Не там. По гаража нагоре. И да, сега ще имам това. Сега ние тук се събрахме да играме. Оня Уди къде избега. Калян качи ли си? Ма той е тук! И ето тук още един приятел идва. Черна препърлена сланина. Дай това е. Решо, ето вижте колко е хубаво. И оня Удия май некъде такова топката. Ето я, бе! Ара, пусти! И да, дами и господа! Той успя! Байряма се! И както вижте... Тръчай, брат ми! И гол! И да, това ви. Не, много читаме.